Как една жена е лидер в такава индустрия? Когато говорим за акустични материали, освен за звук, говорим и за техния дизайн и за тяхната красота и естетика. Българина осъзнава ли, че в интериора има проблеми с шумоизолацията и може да има проблеми? Хем хората знаят, че биха могли да станат жертви, хем се си мислят, че звукоизолацията и акустиката са типични за студията. А всъщност е добре да имаме разбиране за това, че звука е навсякъде. Проблемите с шума в ново строителство и в старо строителство. Повечето обаждания са от хора, които имат проблем с шума или подозират, че ще имат такъв от ново строителство. Скъпа ли е качествената шумоизолация и звукоизолация? Мисля, че не е скъпо, защото го правим веднъж и приключваме с проблема. Какви материали трябва да вкарваме в дома си и какви материали трябва да избягваме в дома си, ако не искаме да имаме проблем с шума? Не правете предстенна обшивка с гипс, картон и вата, защото... Имате ли съседи? Ако отговорът е да, то този епизод на подкаста може би ще ви е доста интересен. Здравейте, аз съм Теди Амова, пишман, дизайнер и баш декоратор и днес ще си говорим за нещо, което всъщност доста хора подценяват в интериора си, а именно звука или липсата на такъв. Точно за това на гости ми е Диана Неткова от Децибел. Здравей! Здравей, Теди, благодаря ти за поканата. Студиото ти наживо изглежда също толкова прекрасно, колкото и на видео. Но това, което аз забелязвам също е, че звучи много добре и съм впечатлена. Аз съм Диана, за твоята аудитория да се представя, и съм съосновател на Децибел. Ние се занимаваме с шумоизолация, звукоизолация и акустика. Правиме проекти по шумоизолация и акустика, произвеждаме материали и системи, инсталираме ги и като цяло се борим с проблема, който хората имат в домовете си, в офисите си, в подкаст студията си и в индустриалните си фабрики или помещения, където не трябва да има шум. Аз имам чувство, че в интериора шумоизолацията е много подценявана и за това много се радвам, че днес ще можем да си поговорим изцяло на тази тема. Но преди това ми е интересно, тъй като Децибел от много години на пазара, имам чувство, че това е по-мъжка индустрия. Как една жена е лидер в такава индустрия? Да, доминиращо повечето мъже, които сме свикнали да виждаме по обектите, да инсталират, да монтират или да проектират такива решения, се възприемат като норма. Но аз мисля, че всъщност жените като знаещи и можещи и консултиращи на тази тема се справят много добре. В нашия екип има дами, които са много добри в намирането на конкретно решение за даден проблем, за консултирането на нашите клиенти и всъщност тази индустрия определено търпи това жени да се занимават с нея, тъй като звука е свързан не само с механичното поставяне на материали, но и с разбирането за well-being, за почивка, за комфорт, за уют. И в нашия случай, когато говорим за акустични материали, освен за звук, говорим и за техния дизайн и за тяхната красота и естетика, така че аз смятам, че индустрията изобщо не лимитира присъствието на жени в нея. Много се радвам да го чуя и всъщност много се радвам, че именно с подкаста имам възможността да ви срещам с много мъже, но да и с много дами, които имат много интересни истории и със сигурност Диана е една от тях. Но ми е много любопитно всъщност как се зароди идеята за Децибел, как започна всичко? Всичко започна преди 13 години, когато аз бях завършила международен бизнес в чужбина, прибрах се в България и започнах да работя в компанията на моите родители, която е търговска компания. Те се занимаваха с предлагането на топлоизолационни материали на българския пазар. И тогава в сектора на строителството топлоизолацията вече беше популярна, хората търсиха, но имаше и такива, които смятаха, че при нас могат да намерят и звукоизолационни решения или акустични, защото някак си им се струваше, че ватата и гипс картона, които тогава портфолиото ни
имаше, са подходящи. И всъщност ние имахме клиенти или имахме търсене за звукоизолация. Успоредно с това на бюрото срещу мен седеше един човек, който е инженер и тогава беше стигнал до позиция търговски директор в компанията на родителите ми. А като човек с бекграунд в инженерната наука, прояви много силно желание да може да реши проблема с шума на всички идващи във фирмата. Но това, което той знаеше, че с познанията си от строителното инженерство, което той беше завършил, не може да го направи. И всъщност тогава, след множество трудности, успя да запише и да направи докторантура на тема акустика в България. И така той се превърна в първия, може би единствен към момента, доктор по акустика с теза на тема, която е пряко свързана с част от портфолиото от продукти, които ние в момента произвеждаме. Запознанството ми с този човек прерасна в лични отношения и в последствие няколко години по-късно се роди Децибел като автоматичен отговор на това, което пазара търсеше, но и на нашето желание да подкрепим с наука всички решения, които даваме. Впоследствие се оказа, че искахме да дадем решения, но много от материалите, които ни трябваха, бяха трудно достъпни на българския пазар. Трябваше да ги вкарваме с камиони или с много големи транспортни единици, или някои от тях изобщо отсъстваха като решения. И правейки неговата докторска степен, всъщност ние си казахме, може би пък трябва да ги изобретиме и може би трябва да ги произведеме тия материали липсващи на българския пазар. И изобщо в Европа имаше някаква дупка, някаква липса. И така се превърнахме в индустриалци. Нещо, което е може би най-голямото предизвикателство в моята кариера и в нашия живот, като хора създаващи нещо, защото когато го създаваш от нулата, освен, че то е ново като решение, ти е необходимо и да създадеш и технологията за неговото производство. А това вече е сериозна задача. Хората, които са в производствения бизнес или които са индустриалци, знаят колко е предизвикателен този момент. За нас това са вече 9 години от живота ни, в които ежедневно сме в фабриката, ежедневно произвеждаме и всъщност ние затваряме целият цикъл от R&D-то през производството до инсталациите, лабораторните измервания и разбира се предписанията и намирането на решения за всякакви казуси, свързани с шума, звука и неговите негативни ефекти върху човека. Така че накратко това е моята история, нашата история. Така се роди Децибел. Разбира се, много съкратена версия на цялото преживяване. Но въпреки това и съкратена, но много впечатляваща. Ти спомена по-рано за нуждата на пазара и ми е любопитно да си поговорим. Българина осъзнава ли, че в интериора има проблеми с шумоизолацията и може да има проблеми с шумоизолацията? Да, все по-често българина осъзнава. Аз смятам, че българският потребител е много информиран потребител. Обикновено това, което българският потребител обаче търси, са нещата, които са по-разпознаваеми. Тоест, това е топлоизолацията, това са определените видове настилки, това е определен интериорен стил. И по-малко знае за акустиката и звукоизолацията. И всъщност това е една от бедите на това да завършиш апартамента си, да се нанесеш в него и в последствие да осъзнаеш, че имаш проблем с шумата. Хем хората знаят, че биха могли да станат жертви, хем се си мислят, че звукоизолацията и акустиката са типични за студията. А всъщност е добре да имаме разбиране за това, че звука е навсякъде и ако искаме да създадем една здравословна среда, да можем да си позволим добър сън, добра почивка, трябва да започнем от собствената си спалня, от собствените си помещения, в които си почиваме
или прекарваме време с семейството си. Говорим за различни термини и ми се иска да уточним на зрителите, защото съм сигурна, че има разлика. За звукоизолация и за акустика. Каква е разликата между тази терминология, която е хубаво да се запознаем с нея, ако ще правим ремонт? Определено са две неща, които са много различни, но също така те могат да се допълват. Когато говорим за шумоизолация, този термин е малко подвеждащ, защото всъщност той означава, че ние очакваме шумоизолацията да спре звука. В действителност шумоизолацията намалява звука, който не искаме да чуваме и прави филтър. Тоест, ако ти имаш съседи с лаещо куче, шумоизолацията, така наречената звукоизолация също така, би могла да повлияе на нивата на шума от това куче, което ние чуваме, до степен, в която ние почти не го чуваме. Акустиката от своя страна или акустичното третиране на едно помещение означава, че ние работим с материали, които поглъщат част от звука, така че да оберат ехото към тенето и да направят помещението да се усеща по-уютно, по-домашно или по-качествено за нашата работа, ако тя изисква някакъв тип запис, някакъв тип концентрация, някакъв тип прослушване на нещо или просто да проведем един кол през компютъра, през микрофон. Обикновено това се случва по-добре и чуваме по-ясно и от срещната страна ни чува по-ясно, когато помещението е акустично третирано и сме използвали материали, които не са отражателни за звука. Това е основната разлика между шумоизолация и акустика, но нашия опит показва, че когато те биват комбинирани, т.е. първо сложим шумоизолацията и след това отгоре завършим с акустика, ние всъщност правим комплимент на шумоизолацията и можем да подсилим ефекта от шумоизолацията. Така че това е един трик, който когато на хората им се иска наистина да постигнат много добър резултат вкъщи, комбинирайки двете неща, наистина можем да кажем, че това е оптимума на решенията, които са подходящи за домове или за по-специални помещения. Супер, много ти благодаря за този изчерпателен отговор. Сигурна съм, че и зрителите ще го оценят. Любопитно ми е, като хора, които влизате в домовете на много хора и помагате точно с тези проблеми, какви са твоите наблюдения и разлики между проблемите с шума в ново строителство и в старо строителство? Повечето обаждания, които ние получаваме, са от хора, които имат проблем с шума или подозират, че ще имат такъв от ново строителство. Но моята хипотеза е, че това се дължи на... Един от фактите, на които се дължи, е, че всъщност процента на хора, живеещи в ново строителство, е много по-голям от тези, които живеят в старо строителство. От своя страна, старото строителство също има проблем, защото, примерно, площадките, които са междуетажните, асансьорните шахти, комбинацията от стени, преградни елементи и след това, да речем, даже извършено саниране, много често пъти могат да компрометират ефекта на това какво чуваме вътре. Така че не бих могла да кажа, че със сигурност много е зле новото строителство, купувайте си старо строителство. Всичко зависи от това как са изпълнени, как е изпълнен всеки един елемент. Всъщност шумоизолацията и науката за звука и за шума са един комплексен проблем, който се подчинява изцяло на физическите закони, законите на физиката и тъй като е и невидим, е много трудно да бъде диагностициран. И всъщност, когато ние правим диагностика на проблема, взимаме предвид много параметри. Типа на преградния елемент, дебелината му, от какъв материал е направен, имаме ли скрити шумоводи, за какво ще се ползва едното помещение, за какво ще се ползва другото помещение, типа на човека, който ще го обитава, има ли свръхсензитивност, какъв е типа на професията му, много ли е стресиран, огромни ли са нивата на кортизол в кръвта му. Всички тези неща ни помагат да изградиме една диагноза, която да е правилна, защото решението и това то да бъде ефективно
да бъде качествено в продължение на дълги години. Т.е. дори човек да остарява в това жилище, да му върши работа, зависят от тези параметри. Защото слуха на човека, неговата раздразнителност, тя се променя в годините. Тя не е константа. Да не говорим, че обитателите на съседното помещение също може да се променят. Така че ние взимаме предвид всички тези параметри, за да можем да кажем, това е вашето решение, направете така или тази последователност ще ви свърши работа, което от своя страна ни дава гаранция, че обитателя, инвестирал веднъж в такова удоволствие, ще остане доволен и това, което ще сме му дали, наистина ще има добавена стойност в неговия качествен живот и почивка. Това е много интересно, че в такъв детайл влизате да направите тия много, даже медицински се изказа, диагностика, защото наистина е, като се замисля, нивото на кортизол, дали съм стресирана, това всичко влияе на това аз как се чувствам в едно помещение. И всъщност вие помагате и на психическото ниво на хората и въобще усещането за зен в един дом, което е много важно. Звука е много подценяван в това направление, имам чувството. Любопитно ми е, има ли според теб начин, по който, примерно, аз искам да си купя ново жилище, дали ще е старо строителство, ново, няма значение. Влизам, преди още да съм го закупила. Има ли начин, по който аз да проверя колко точно проблеми бих си имал с звука, още преди да го закупя? Абсолютно. Това е винаги нашия съвет към хората. Когато ще купят готово жилище или такова, което е в процес на изграждане, да ни изпратят чертежите на това жилище и ние да им посочиме кои ще бъдат конфликтните точки. Например, ако ти си решила да си купиш едно жилище, което граничи с жилище, нали, на същия етаж с други хора, и видиш, че твоята стена на спалнята граничи има преградна стена с техния хол, ето това е конфликтна точка. Защото тези хора, когато си пуснат музика или започнат вътре да се веселят в този хол или да правят различни активности от това, което ти ще правиш в спалнята си, очевидно, че тази преградна стена ще бъде проблемна. Ние знаем, че най-добре е твоята спалня да граничи с тяхната спалня. Или със сигурност на гърба на твоята спалня да няма баня отсреща, защото тогава рискуваме да чуваме всички активности в банята. Аз имам такава конфликтна точка в собствения си дом, което не помислих на времето, така че те разбирам. Да, нашия съвет наистина е, ако човек тръгне да си сменя жилището, да разгледа всички тези параметри преди да го е купил. Ако обаче вече е твърде късно, да се консултира, защото решения има. Да, те изискват време, те изискват някакви допълнителни ремонтни дейности, но е по-добре да се направят на етап довършителни работи, отколкото да не се направят, защото, за съжаление, съня е нещо, което не можем да компенсираме. И нашите проучвания и това, което и Световната здравна организация изследва все повече, е всъщност как съня е свързан с нашата продуктивност, начин на живот, дълголетие и е важно да си осигурим възможност да спим дълбоко, да спим добре. За нас, за децата също е важно. Така че момента, в който избираме жилището и го завършваме, е момента, в който трябва да бъдем съзнателни за това какво ще чуваме вътре. Това, което ти каза за диагностиката, ние често пъти се шегуваме в офиса и си казваме, нали, да, ето този човек има проблем с звука, той не е подозирал и ако ние не направим правилната диагностика, е все едно него да го боли главата, а ние да му предпишем хапче за корем. Няма да свърши работа, определено. И затова ние задаваме всички тия въпроси, влизаме в детайл, някой път сме досадни, искаме да знаем твърде много. Някой път се случва да пращаме хора да си тестват слуха, имало е обидени. Но всичко това е с цел да разберем този човек повече ниски ли чува, повече високи ли чува, кое го дразни. Защото системите, които предписваме, могат да бъдат наистина fine-tunati по човека, по обитателя и да бъдат направени за него. Така че да му е добре на слуха. Но ако този човек не се е сетил да ви потърси или въобще не е мислил в концепция шум преди закупуването на имот и имаме ситуация, в която лягаме първата вечер,
затваряме си блаженно очите и започваме да чуваме асансьорна шахта, телевизора на съседа и така нататък. Какво можем да направим в такава ситуация? Много често срещана ситуация е, има подходи, част от нашите системи са не чак толкова мръсни, така че бихме могли да ги инсталираме и постфактум. Има някои трикове, с които можем, примерно с акустично третиране на цяла стена или цял таван или стена и таван, бихме могли да редуцираме и да направим така един филтър на това, което чуваме. Прибавяне на повече текстил, на повече меки материи също би могло да приглуши звука, но го казвам с една звездичка, че всъщност това са трикове, които не винаги работят и зависи наистина какъв е източника на шум и колко точно ни дразни. И точно за това става въпрос, когато говорим за диагностика, че да, има трикове, но трябва да знаем те подходящи ли са за този човек и прилагайки ги да не би отново да сбъркаме. Така че да, има варианти, ти знаеш за тях, знам, че ги използваш успешно в мебелите, по стените си. Да, не случайно тук, например, избрах толкова мека материя букле, точно имайки предвид и акустиката и разбира се ваши панели, къде без тях в нашото студио, но преди да прозвучи твърде рекламно, ми е много любопитно да задълбавам още малко за темата с материалите в дома, защото мисля, че много хора не си дават сметка различните видове материали, които вкарват в дома си, как влияят точно на вибрации и на акустика и на начина, по който един звук се прехвърля. Може ли да дадеш практични съвети, ако искаме да звукоизолираме една идея повече или по-скоро вибрациите, тук вече помогни, ако терминологията грешно я използвам, да ги минимизираме, какви материали трябва да вкарваме в дома си и какви материали трябва да избягваме в дома си, ако не искаме да имаме проблем с шума? Да, веднага казвам, списъка и препоръките са дълги. Когато започнем да говорим за шумоизолация, материалите, които трябва да избираме, първо са материали, които са създадени за шумоизолация. Тоест, това трябва да са специализирани системи, защото един голям мит, който след това прави трудно решението на проблема, е да послушаме майсторите, които сме поканили вкъщи, за препоръка за шумоизолация, защото това обикновено са хора, които са изключително професионални в монтажа, в препоръката за това как да се случи технически нещо, но за съжаление нямат акустичното знание или не притежават разбиране за принципите, по които звука и вибрацията се пренасят и не винаги това, което те ни препоръчват като предстенна обшивка с вата и гипс-картон на профили, ще ни свърши работа. Затова винаги казвам, че трябва да се допитвате до специалист за всяко едно определено нещо, така както хората идват при теб да те попитат за декорация, за цветове, за форми. Това е правилният начин да се направи. Така, ние сме там, за да помогнем с звука и ако имате нужда от шумоизолация, не правете предстенна обшивка с гипс-картон и вата, защото може да има обратния ефект. Донесла съм нещо, с което да покажем този обратен ефект, но да продължим нататък първо с списъка от другите неща, които трябва да избягваме в дома си и ще се върнем, ако искаш, към демонстрацията. Значи искаш да ми кажеш, че ватата, която майсторът ми предлага да сложи в гипс-картона, всъщност не е добро решение за шумоизолация? Да, искам да ти кажа, че ако имаш конкретен проблем, с който се бориме и който трябва да бъде правилно диагностициран, ватата абсолютно не е подходяща в много от случаите за шумоизолация и това, че майсторът ти е препоръчал, може да се дължи на много фактори. Единият от тях да е, че майстора знае какво е вата, но не знае какво е професионалната шумоизолация. А каква е разликата между двете? Разликата е, че професионално проектираните системи за шумоизолация са направени така, че да могат да прекъснат предаването на вибрация от една стая в друга, чрез определени
материали, които не предават тези вибрации. А когато използваме просто една вата в предстенна обшивка на метални профили и метални носещи елементи за тази скара, така наречена, тогава ние не прекъсваме пътя на вибрацията и просто това, което се случва е, че новата ни предстенна обшивка започва да си вибрира и да си предава отново звука без особена разлика, независимо колко дебела е тази предстенна обшивка. Сигурна съм, че тази информация ще е много полезна на много хора. Също и ми се иска да задълбаем още на темата какви материали да добавяме в дома си, ако искаме да си помогнем и съответно какви да избягваме. Ето ти много хубаво каза за метала. Какво би посъветвала хората? Бих посъветвала да следват акустичните принципи, това, което ние всъщност винаги прилагаме, и то е, ако можем да виброотделяме и да прекъсваме връзката там, където тя се получава между металните елементи, така че да можем да спънем на наш език казано звука и да няма предаване нататък. Това е, що се касае до звукоизолационните системи. Ако говорим за акустика и искаме да подобрим акустиката си в къщи, но не искаме да ползваме акустични материали, то тогава трябва да обърнем внимание на материите в дома си. Употребата на стъкло не е препоръчителна. Интериорните стъклени врати със сигурност няма да ни дадат възможност да получим конфиденциалност между помещенията. Те не са подходящи за употреба в бани, в тоалетни, между помещения с различен тип употреба. Трябва да избягваме керамичните покрития, плочките, също много близо поставени до стъкла, защото всички тези материали, които изброих, те са отражателни и всъщност съпътстват момента на ехтенето в едно помещение. Когато това е в комбинация с едно голямо по обем помещение, с големи витрини, с високи тавани и с правилни форми, успоредни стени и тавани, няма никакви скосявания и чупки, това е сигурна рецепта за изключително силно кантене в помещението и усещане за липса на уют, за твърде чуждо помещение. Той ще започне да звучи като катедрала дома ни. И освен ако не искаме да звучи така, то по-скоро би започнало да ни дразни. И за това препоръката винаги е да се използват по-меки материи, по възможност пердета вместо штори. Ето както ти си използвала текстили, които са по-дебели, вместо кожа. Кожата трудно звукопоглъща. Там, където можем да използваме дърво, да използваме дърво, а не стъкло. Ако имаме възможност да използваме различни на геометрия стенни покрития, които да имат и дупчици в тях или някакви прорези, това също ще ни помогне. Но това са все трикове, когато сме изпуснали момента да проектираме акустично добре помещението, но тези трикове работят определено. Много ми беше интересно това, защото част от нещата аз наистина мисля, че не съм ги прилагала правилно. И много често имам чувство в интериорния дизайн, тръгваме с една посока, това ще е красиво, дай да направим този гардероб с стъклени врати, дай да качим тези тавани и да направим. И в един момент какво се оказва, че ние си подсигуряваме едно ехо, а не уют. Да, често срещане е проблема. Естетиката някой път действително компрометира резултата по посока уют и звук. Те са много тясно свързани. Всъщност човека с неговите сетива усеща едно помещение през визуалното, но също така и през това как това помещение звучи или как на допир, как е мебелта, на която седи. Така че трябва да се помисли за това как звучи. Обикновено човек казва, искам да се чувствам уютно в спалнята си, т.е. там е мястото, където не трябва да залагаме на плочки или на много стъклени или на много огледални повърхности. Там всичко трябва да бъде по-глътнато, по-приглушено, както в материите, така и в цветовете. Ето ти знаеш много добре това нещо. Тоест мисли за звука малко като цялостното усещане в едно помещение какво ще бъде. Зависи много и от звука. Ако искаме пак казвам, да звучи като катедрала и да звучи огромно, това е трик, който примерно хотелите правят. Обикновено правят и остават антретата или там, където е рецепцията, да бъдат и да звучат
по-реверберантно, по-кънтящо, за да създадат илюзията за нещо грандиозно, за нещо голямо и мащабно. Постигат го с акустика. Това е трик, който се използва от архитектите, които познават добре акустиката. От друга страна пък помещения, които трябва да звучат интимно, примерно малки зали в ресторанти, където се провеждат по-интимни събирания, задължително трябва да бъдат много глътнати, много по-глухи, за да го няма това неприятно тракане от приборите, което сме свикнали да чуваме в, примерно, кантините или заведенията, които са една идея по тип бързо хранене. Тоест звука определено определя начина, по който ние възприемаме едно помещение. Дали ще го възприемем като по-луксозно, по-спокойно или ще го възприемем като едно по-динамично място, в което има движение, има много хора, има много събития. Звука е тайната подправка, която може да обърка работата или да я поправи по един много незабележим, но сигурен начин. Много ми се иска, тъй като говорим за нещо, което не можем да видим, но е нещо, което можем да чуем. Ти си подготвила на нас и на зрителите нещо, което да демонстрира точно как влияе звука и съответно как можем да го манипулираме към добро, в случая благодарение на ваши продукти. Моля те, разкажи ни за това нещо, което си донесла, за да видим и какво е. Да, донесла съм една латерна. Ние я наричаме така. Това е един способ, с който ние илюстрираме тази твърда връзка, за която споменах преди това в правенето, изграждането на шумоизолационни решения за стени. Тази твърда връзка обикновено се случва при металните профили, които държат предстенната обшивка и техните крепежи. И всъщност ние в нашите разработки избягваме точно това нещо, създавайки едни крепежи, едни елементи, които да предотвратят това твърдо свързване и контакта метал-метал или метал-гипс-картон. И с тази латерна ние всъщност илюстрираме и показваме каква е разликата в пренасенето на звука, когато имаме твърда връзка и когато твърдата връзка е избегната. Ето сега отваряме кутията, за да ти покажа всъщност нашия източник на шум. Взимаме тази латерна, която ще бъде нашия източник на шум в демонстрацията и я навиваме така, че да започне да свири, за да можем да покажем ефекта на твърдата връзка. В нашия случай това, което коментирахме, е металната конструкция и окачвачите. Ето как звучи една система, която е изпълнена с метални профили и метални окачвачи. И когато тя е затворена с твърда връзка, чуваме, че няма почти никаква редукция. Тоест, така би звучало, примерно, ако на съседната стена телевизора на съседа работи. Така би звучало, ако си направим шумоизолация с стандартната конструкция, с метални профили, метални окачвачи, сложим вата и затворим с гипс-картон. Тоест, редукцията, която ще усетим, ще бъде ето тази, която ти виждаш. Само от... Ето това е, от капака. Да. Когато обаче успеем да прекъснем твърдата връзка и поставиме системата развързано, т.е. вече нямаме метални профили, окачвачите са различни, или изобщо ползваме система, която е конструирана за тази цел, ето това е редукцията, която можем да очакваме. Аз спрях да чувам почти. Да, може би, дано и за зрителите да може да се чуе. Нали, има някакъв остатъчен звук и шум, но той е много по-различен от това, което чувахме преди да развържеме системата и преди да я премахнем от тези зловредни за шума метални профили и окачвачи. Това е, нали, идеята е да демонстрираме, че звукоизолацията не е топлоизолация. И ако тези материали са ефективни за топлоизолация, то когато бъдат приложени с цел звукоизолация, не можем да очакваме съществено подобрение.
И тук влизате вие с вашите профили, с вашата система. Ами тук примера, който мога да дам чисто продуктово е Mute системата, която е така проектирана, че нейните крепежи всъщност правят тази връзка отделена. Те са от специален полимер създадени и този материал всъщност пречи на преминаването на звука през такава твърда връзка. Има, разбира се, и профили, които са също и крепежи, които са също създадени с цел прекъсване на тази връзка, но там е много важно как ще се отдели периметъра на системата от съществуващия под и от съществуващия таван, защото ако те не бъдат добре отделени с ленти изолационни, там също се получава ликич или и разливане на остатъчен звук, както ние го наричаме. Така че има такива дребни нюанси, които могат да провалят проекта ни по шумоизолация. И тези дребни неща, за съжаление, когато се консултираме с човек, който е технически грамотен, но не и науко подкован добре, с съзнание за разпространението на шума, неговия характер, тогава именно се случват грешките. Много ти благодаря за тази демонстрация. На мен лично ми беше много интересна. Надявам се и на нашите зрители. Добре, а всъщност скъпа ли е качествената шумоизолация и звукоизолация? Това е въпрос, който ежедневно ни питат клиентите ни. Скъпото трябва да се сравни с нещо. Ако сравняваме ватата и гипс-картона с нашите системи, да, нашите системи са по-скъпи. Въпросът обаче е какво получаваме за изхарчените средства. Ако можем да получим решение веднъж за винаги, а не да го преправяме след това, както би се случило с една конвенционално използвана вата и гипс-картон, тогава мисля, че не е скъпо, защото го правим веднъж и приключваме с проблема. Също така, ако трябва да сметнем броя години, които ще го използваме, може би се пада по някакви малки суми на ден. Сега е модерно всичко да смятаме per wear или на ден. Ако едно сако го носим 200 дни, колко се пада на ден цената на носенето му. Ако сметнем шумоизолацията в такъв параметър, колко лева на ден ще харчим, ползвайки я, да речеме, 10 години, тогава една сума от 3-4 хиляди лева за стена, разхвърляно върху 365 дни в годината, 10 години, можем да сметнем колко ще ни е цената на една нощ употреба на тази шумоизолация. Плюс трябва да се вземе предвид, че шумоизолацията не е нещо, което с годините ефекта й намалява. Тя няма как да спре да работи, няма как да бъде вредна за едно жилище. Даже напротив, все по-често имаме клиенти, които примерно казват, ние тук ще живеем следващите 5-6 години в този апартамент, след това планираме да се изнесем в къща и тази шумоизолация, която ще направим, ще бъде бонус в нашата оферта, когато предлагаме жилището си за продажба, защото все още се смята за лукс добавената стойност на една звукоизолация. Така че може да бъде разглеждана и като инвестиция. Но ако ме питаш конкретно за цени, цената за звукоизолация на една стена е 3-4 хиляди лева, нещо от този сорт. Което на точно такива точки конфликтни, които каза, всъщност е за мен супер оправдана инвестиция. Предвид това, че ние никога не съветваме да се опакова цялото жилище, а само най-конфликтните точки, в общото перо от един ремонт или довършителни работи, да, може би тази цена наистина е оправдана, а трябва да се вземе предвид, че нашите системи са много бързи за монтаж и лесни и примерно ако сравните цената за труда на една система друга, която е с конвенционални материали и нашата, предвид факта, че нашата ще се монтира за 4-5 часа и вие ще платите труд за 4-5 часа и една, която да речем ще отнеме 2 дни да се направи, това също трябва да се вземе предвид в общата калкулация. Колко ще струва труда и колко от пространството на помещението също ще се отнеме. Добре, в желанието си да изолираме и ето, супер е, че можем сами да го направим в много от случаите с вашите решения. Има ли как да пресолим манджата, как се казва?
Ами много е субективно всъщност пресоляването на манджата. До сега не сме имали клиент, който да се обади и да каже: много съм недоволен, твърде много ме изолирахте. По-скоро сме имали такива, за които сме направили нещо и те след това са казали: супер, нали, има подобрение, искам още малко, и тогава добавяме примерно в същата стая и таван и тогава достигаме до нивото, което за този клиент е достатъчно. Но ние като професионалисти, сега ще ти разкажа една лична история. Това лято си направихме ремонт в къщи. Доста сериозен ремонт, в който променихме предназначението на някои помещения и разбира се звукоизолирахме. И така се звукоизолирахме, че в момента, ако някой примерно е в дрешника и в съседство е спалнята и искаме да си разменим някоя дума на висок глас, никакъв шанс няма да се чуеме. Така предобрихме работата с звукоизолацията, че сами ние се очудихме от способностите си. Всъщност това не беше търсен ефект. Нали? Ние искахме просто да достигнем и някакъв комфорт за нас, но предвид факта, че можем да тестваме някои неща и в къщи, при нас се получи този свръх ефект на звукоизолацията. Стана много заглъхнало, изключително тихо. Ние живеем на тихо място, но въпреки всичко сега е свръх тихо и не е лошо. На мен ми харесва, но примерно за хора, които обичат да има повече background noise, да чуват примерно части от трафика и така нататък, може би това е твърде много. Това, разбира се, е много индивидуално, но това не е ли проблем, генерално, когато едно помещение е твърде тихо? Нали, имаше и едно такова помещение световно известно, където влизаш на абсолютна тишина и как има хора, които не могат да издържат и един час там. Не е ли? Кога изолацията е прекалено много? Кога трябва да спрем? Кога трябва да спрем? Ами, по принцип, такива места, на които отсъства шума и звука, са космоса и лабораторни помещения, които са 2-3 такива в света. Това, за което говориш ти, е много интересно помещение. Действително, това е най-тихото място в света, лабораторна установка, в която човек, влизайки вътре, не един час, хора, които са влизали вътре, казват, че не могат да издържат и няколко минути, защото влизайки в такова местоположение, първо вестибуларният ни апарат се обърква, защото ние нямаме референтна информация къде се намираме. Започваме да губим представа за това къде се намираме и освен това започваме да чуваме звуците на собственото си тяло, как кръвта се движи по вените ни, как сърцето ни работи, как изпомпва кръвта и това е неприятно. Всъщност такива помещения не са здравословната среда, за която говориме. Такива помещения ние не правиме. Те не е възможно да бъдат реални в нелабораторна обстановка. По-скоро ние търсиме един баланс, в който, разбира се, звука присъства, но той не е дразнещ. Той вече е такъв, че да не ни създава дискомфорт, да не ни стряскат шумовете, да не ни пречат на заспиването, да не ни будят докато спим или да можем просто да се концентрираме. Тоест, ние не търсиме абсолютното отсъствие на звука, няма как да го постигнем в нелабораторни състояния. Но да, такива места съществуват. 1-2 са, пак казвам, в света и са интересни за такива като нас. Да, и аз много се интересувам от тази тема. Разбира се, категорично не на професионалното ниво, на което вие. Ми беше интересна гледната ти точка, за което благодаря. Много от примерите и нещата, които си говорим, всъщност идват и от вашия личен опит. И ти, преди да пуснем камерите, ми сподели нещо, което смятам, че е много интересно. Ще ни разкажеш ли за новото си начинание, което е обвързано с съня? Да, това наистина е личен мой интерес, който много добре се припокрива с това, което нашите клиенти търсят за себе си, а именно съня. Аз съм в процес на завършване на едно образование, свързано с качествения сън и с това как можем да се научим да спим добре и как можем да си изградим един рай за сън,
Това, разбира се, включва не само звука, включва микроклимата, включва начина на спане, времето на заспиване, типа на матрака, на възглавницата, на температурата, на цветовете, на светлината, на много елементи, на начина на дишане, на ароматите в помещението, но всичко това нещо не би имало значение, ако чуваме от съседите си, да речем някакъв натрапчив шум на ходене с токчета или много силно пуснат телевизор, което и друго нещо от тези изброени да практикуваме. Ако не сме решили проблема с шума, всъщност не бихме могли да постигнем пълноценен сън и почивка. Но причината, поради която ме интересува тази тема е, защото лично аз съм имала моменти, в които не съм се наспивала достатъчно и знам, че когато не съм се наспала, за мен следващия ден определено е предизвикателство. И не съм намерила вариант, по-късно се оказа, че то всъщност няма вариант за компенсация на съня. Ако можем да компенсираме движението си, липсата си на движение с това да се движим повече на следващия ден, ако предишния сме се движили по-малко и да го компенсираме, то със съня не може. Тоест, ако предишната нощ сме спали 5 часа, следващата спим 10, тези допълнителни 5 часа не компенсират липсата на предишните 5. И всъщност, поради тази причина, ние не можем да си позволим да страдаме от безсъние, защото това обрича на неуспех всичко, което правим на следващия ден. Това важи както за децата, младите хора, подрастващите, така и за възрастните хора, които са в работоспособна възраст и които се очаква да взимат правилни решения. Според Световната здравна организация, често пъти хората взимат неправилни емоционални решения, свързани както с бизнес, така и с личните си отношения, именно защото не са добре доспали и всъщност имат замъглено съзнание. И ако това го транслираме към нашата работа, всъщност ние се намираме на един кръстопът, който е много отговорен и то е именно да сме отговорни за това да сме наспани, да сме се наспали, да сме добре отпочинали. Звучи много елементарно, всъщност е доста сложно да го постигнем, предвид, че зависи от много фактори. Мен ми е любопитно корелацията между шума и съня и конкретно знам, че много хора, например, използват бял шум за заспиване. Каква трябва да е средата на шума и нивата на шума за качествен сън? За всеки човек са различни. Като цяло, това, което от нашите 12 години сме събрали е, че масово хората много се дразнят на импулсен шум, който е по-скоро от някакъв вид изпускане на предмет, тропане, влачене на мебели, внезапен лай, нещо, което се случва внезапно. Това е нещото, което ги провокира да се събудят, да се разбудят, да не могат да заспят, искрено ги дразни. Има и такива обаче, които страдат от фоновия шум на трафика или на някакъв монотонен друг шум, който може да се генерира дори от хладилника, от компресора или от нещо, което е в собствената ти къща, може да ти пречи. Но интересното е, че всеки човек отговаря на дразнителите, в зависимост от това какви са нивата на кортизол или така известния хормон на стреса. Така че моето наблюдение е, че колкото по-изнервен е човек, колкото по-недобре менажира стреса, толкова по-чувствителен към звука и толкова не може да се справи с раздразнението, идващо от звука. Лошото обаче, че това е един цикъл, който се повтаря и повтаря и всъщност ни завърта в омагьосан кръг, защото колкото сме по-раздразнени, толкова по-трудно заспиваме, на следващия ден сме още по-изнервени и всъщност този обречен кръг трябва да има вариант някъде да се прекъсне. Обикновено хората го правят, отивайки на почивка, ако в хотела има тази възможност, но аз наистина препоръчвам, ако човек има възможност да отиде на място, на което няма шумовете, които го дразнат, да отиде да усети как е и след това, ако има възможност, да го репликира в дома си. Хората, които ползват бял шум, са тези, които
харесват монотонния шум. Той имитира звука на вълните. Той обикновено е с по-малки амплитуди и е много близък до това, което бебето чува в утробата на майката. И всъщност на повечето хора им действа успокояващо. Не случайно се предписва и за деца и бебета, но и при възрастните работи. При мен шума, който повече ми харесва от белия шум, е този, който е в по-ниския честотен спектър, а когато е по-висок честотния спектър, тогава почва да ме дразни. Но това е лично предпочитание. Обикновено машинките за бял шум имат възможност за настройване, дали да бъде по-нисък или по-висок звука, за да може всеки да намери своя баланс. Това е добър метод. Добър метод е. Понякога, когато сме много изморени, успяваме да заспим независимо от раздразненията около нас. Тогава обаче има някои хора, които пък внезапно се събуждат през нощта и не могат да се върнат обратно към дълбоките фази на заспиване. Това също е менажируемо чрез изграждането на едно такова помещение, което е добре изолирано и може да се постигне ефективно. Изключително много и различни интересни теми, свързани с дома, обсъдихме днес, но ми се иска в обобщение да дадем практични съвети на всеки от нас, който минава през ремонт и е в началната фаза на ремонта, защото много зрители ни гледат точно защото са в един или друг процес на изграждането на нов дом. Какво можем да направим, за да подобрим очевидно и нашия well-being, нашето психично здраве и да усещаме наистина помещението дом? Първото е, ако е ново жилище, в което предстои да правим ремонт или да се нанасяме, да погледнем кои стаи с какви други стаи от съседите ни граничат и да си представим, ако нашата спалня граничи с техния хол, дали можем, примерно, да я обърнем и да преместим леглото от едната или от другата страна, дали имаме възможност да сложим там шумоизолация, още преди да са дошли мебелите или преди да са взети мерки за мебелите. Тоест, ако имаме възможност предварително да се подготвим, да се ориентираме къде ще са конфликтните точки, това ще ни помогне много и ще ни излезе доста по-евтино, отколкото да се прави постфактум. Ако познавате съседите си, също е добре да се обсъди с тях, ако може да не си монтират телевизора с система за монтаж на стената, а да си го сложат на шкафчето. Това е геймчейнджър определено. Ако може да не си вграждат озвучителните тела в тавана. Това също е много важно. Просто да си ги сложат на пода на някакви подложки, с които да елиминираме предаването на вибрация. Да използваме в интериора си по-дебели килими, ако искаме да не пречим на хората отдолу. Ако имаме малки деца и знаем, че те ще се търкалят много в стаята си, ще играят с различни играчки, да потърсим мукети, които са антиалергични. Знам, че хората обикновено се притесняват от задържането на прах, но един антиалергичен мукет, антистатичен също така, е прекрасен шумоизолатор, който ще спаси съседите ни отдолу от шумовете на нашите деца, които не е задължително винаги да им се караме, че създават шумове, просто е необходимо да помислим предварително за това какъв е лайфстайла на едно дете. Когато проектираме хола си, също така трябва да помислим за това дали искаме да гледаме филми с силно увеличен звук и ако тези филми се притесняваме за тяхното съдържание и в близост имаме входна врата, може би трябва да дублираме входната врата, ако не искаме съседите ни да знаят какво сме гледали предишната нощ. Има всякакви ситуации, които човек може да предвиди, познавайки своя лайфстайл и знаейки за какво ще ползва новия си дом. Просто да вземе предвид звука като много сериозен фактор, който може да попречи на добрите ни междусъседски отношения или пък да ги подобри. Ако ще имаме домашен любимец, да предвидиме възможност той също да си почива в някаква среда, която
да речем да не е много шумна. Животните също не обичат супер силна музика или някакви басове, които да чуват. Те ги възприемат много, много по-силно от нас, така че важно е какво ще правим в този дом, какви сме ние, какъв е начинът ни на живот и какви са съседите ни. Трябва да го знаем предварително. Ние точно така и започнахме епизода, така че колко е хубаво да го завършим по същия начин. Този епизод наистина мисля, че е полезен на всеки от нас, който има съседи, повечето от нас, които не сме в къща, сме така. И много полезна информация даде днес, която изключително ти благодаря, че беше на гости. Всъщност, пропускаме ли нещо? Нещо искаш ли да добавим? Може би може да разкажеш за това какво ни предстои заедно да направим. Да, точно така. А преди това, естествено да спомена, че ако искате да се информирате повече за Децибел, оставям различни линкове в описанието, а също така не пропускайте да се възползвате от ето този промокод, който ви дава специална отстъпка за всички продукти на сайта. И да, най-важното и може би най-интересното, очаквайте в моя Instagram канал съвсем скоро един специален giveaway с нашите партньори. Искам да ти благодаря, че вие сте едни от хората, които ме подкрепят от самото начало на моето начинание. Затова и беше страхотно удоволствие да бъдеш мой гост днес и се надявам този епизод да е бил толкова интересен, колкото на мен, така и на зрителите. А с вас, мили хора, ще се видим в следващия.